И тази вечер. Здравейте, мили майки и татковци! Аз съм доктор Найденова, лекар-диетолог. И тази вечер с вас ще поговорим по една много интересна тема в храненето на нашите деца, а именно полезен или вреден е шоколада в детското меню. Мисля, че за всички ви е ясно, че шоколада е едно от най-големите лакомства не само за децата, но и за нас възрастните, за родителите на децата. И с право някои родители се притесняват дали да споделят това удоволствие с децата си или то крие някакви рискове за тяхното здраве. Имайте предвид, че е много трудно да опазиме мълчуганите от шоколада, тъй като той ще им бъде предлаган по много поводи, докато те са малки. Един от най-добрите начини, ако все пак сте решили да предпазите децата си от шоколад, е вие самите да не го ядете и да не го внасяте вкъщи, тъй като децата много лесно разконспирират родителите, които са яли шоколад, а на тях не са дали. Достатъчно е мама или татко да са си хапнали няколко парченца шоколад и след това да отидат да пожелаят лека нощ на децето и да го целунат. То веднага ще надуши шоколада в дъха им. Или пък ако сте си купили шоколад за собствено ползване и не искате да го споделите с детето, много лесно може да го намери, докато бърка в чантата ви, за да си вземе нещо интересно. Било химикал, било лище за бележник. Имайте ги предвид тези неща. Децата са много хитри и веднъж разконспирирали ви, че вие самите хапвате от това лакомство, много трудно ще ги убедите, защо те не трябва да ядат шоколад. И все пак имаме ли основание да ограничаваме децата от това толкова вкусно нещо шоколада, има ли някакви рискове за тяхното здраве? За това ще поговорим. Ще поговорим също така, има ли предимства яденето на шоколад, полезен ли е за нещо шоколада и в края на нашата среща ще отговоря на въпросите, които са постъпили по темата. И така, какви са недостатъците, какви са рисковете от яденето на шоколад при малките деца? Може би най-често родителите се опасяват, че шоколада може да предизвика алергия в тяхното дете. Бих казала, че алергията към шоколада е доста рядка. Много по-често се срещаме ние специалистите с алергии към кравето мляко или с алергии към някои ядки, например, или към някои плодове. Истинската алергия към шоколада е рядкост. Но много често в практиката наблюдаваме така наречените реакции на хранителна непоносимост към шоколада. Те са много разнообразни тези реакции. Може да се изявят с симптоми от страна на стомашно-чревния тракт, примерно повръщане или пък разстройство, болки коремни. Могат да се проявят също така с кожни обриви, сърбеж по тялото. Доста разнообразни са тези прояви. Общото между тях е, че обикновено възникват тогава, когато детето злоупотреби с количеството шоколад. Имайте го предвид, при едни малки количества шоколад, при малки порции, обикновено нямаме такива реакции. И такава реакция може да има не толкова защото в шоколада има какао, а защото в шоколада много често има голямо количество захар. И самото количество захар може да е причина за стомашно-чревното неразположение или пък за обривите при детето. Такива реакции се наблюдават не само при ядене на млечен шоколад, в който има какао, но също така и при прияждане с бял шоколад, в който на практика няма какао, т.е. няма как това да е хранителна алергия. Много често дечица с такава непоносимост към шоколада ни търсят, родителите ни търсят около празниците. Тогава, когато детето получава като подарък големи количества шоколад, например сега около Великден, или пък по Коледа, когато получават тези големи фигурки на дядо Коледа или на Великденския заек. Фигурки от порядъка на 150, 200 до 400 грама шоколад в една фигурка. И когато детенцето реши да си хапне цялата фигурка наведнъж, примерно след обеда, или пък вечерта, като дойдат гостите и му я поднесат, много често вечерта няма да спре да повръща такова дете, или пък на сутринта ще се събуди нашарено цялото в обриви. Така че, мисля, че ви стана ясно, тази реакция може да бъде избегната, ако ние все пак внимаваме в количеството шоколад, което разрешаваме на детето да изяде. Имайте предвид, че това е много важно. За да настъпи такава реакция, трябва да има определено количество изядено от детето.
Какви са така другите опасности, които може да се наблюдават при нашите деца, ако те хапват повече шоколад? Една от неприятните така реакции при яденето на шоколад е свързана с риска от кариеси. Мисля, че всички сте наясно, че честото похапване на сладки храни, каквато храна е шоколада, повишава риска детето да има повече кариеси в устата. Съществува риск, разбира се, шоколада, ако е в по-големи количества, да допренесе при децата, които са по-обездвижени и за покачване на тяхното тегло, т.е. за появата на дете с затлъстяване. И нещо много важно, мисля, че не трябва да го пропускаме тук, когато говорим за опасностите от консумацията на шоколад, това е проблема с апетита, който може да възникне при някои деца. Има дечица, които веднъж опитали шоколадовия вкус, буквално се влюбват в него и малко по малко постепенно отказват всички други храни, които нямат аромата или вкуса на шоколада. Постепенно такива дечица попадат в категорията злояди деца. Отказват да хапнат нещо, което няма миризма на шоколад или вкус на шоколад. И това може да се окаже много сериозен проблем. Някой може да попита какво толкова, нали, като еде толкова шоколад и като не еде нищо друго. Ами, проблема е, че такова дете всъщност не може да се набави полезните храни. Тези храни, които биха му помогнали да расте и да се развива правилно, да бъде здраво и да има един добър имунитет. Има деца, аз съм виждала в практиката такива дечица, които примерно нормално мляко не консумират, прясно мляко или пък кисело. Могат да пият мляко само ако то е обогатено. Ще кажа тази дума, въпреки че не е много, може би много подходяща. Ако той е обогатено, примерно с какао или с шоколад, т.е. мляко, в което е разтворен шоколад, или пък най-малкото някакви шоколадови топчета. По същия начин филийка с лютеница или филийка с сирене, такова дете отказва да хапне за закуска, но няма нищо против да си хапне филийка намазана с течен шоколад. Мисля, че разбирате за какъв проблем става въпрос. Това, което искам да ви припомня, може би сте го чували, затова се опитвам да го припомня, е, че този проблем с пристрастяването към сладкия вкус и към шоколадовия вкус всъщност е по-чест при деца, които по-рано във възрастта си са се запознали с шоколадовия вкус. Колкото по-рано едно дете се срещне с шоколада, толкова по-голям е шанса то да се пристрасти към шоколадовия вкус и след това да откаже всички полезни или голяма част от полезните за здравето му храни. Още за един проблем с шоколада бих искала да поговорим. А това е проблема с неговият тонизиращ ефект. Всъщност всички ние възрастните много добре знаем, че когато сме уморени, когато ни домързява да свършим някаква работа, когато ни е трудно да помним, един от начините е много приятен и много така, бих казала, достъпен начин да си подобриме функцията на нервната система и паметта и да се тонизираме, това е да хапнем парче шоколад. Еми, при децата има такъв ефект в шоколада. Той ги тонизира, благодарение на това, че има едно вещество, наречено теобромин. То действа като активатор на мозъчната дейност, тонизира нервната система. Особено ако е съчетано с повече захар, а в състава на шоколада имаме точно тази комбинация. Много захар с много теобромин. Имайте предвид, че ако вашето детенце е от тези по-палави, по-енергични, по-активни деца, ако то хапва повече шоколад, ще бъде още по-палаво. Няма да можете да го окрутите, ако искате нещо да свърши, примерно да седне да се напише домашното, или пък малко да се кротне, за да можете вие да почините или да свършите някаква работа. Така че имайте едно на ум с количеството шоколад и превъзбуждането на нервната система при децата. Особено така неподходящо е на такова дете да предлагате шоколад вечер. А това често се случва, когато дойдат гости, донесат на мълчуга на един хубав голям шоколад, съвсем доброжелателно, разбира се, той вземе, че го изяде и после цяла нощ родителите не могат да го укрутят и да легнат да спят. Всъщност това не е проблем за детето, това е проблем за самите родители. Така че ако разполагате с такова по-палаво, по-щуро дете, имайте едно на ум с порцията сладко или най-вече с порцията шоколад преди лягане. Бихте могли да давате шоколад на такова дете, разбира се, но нека да бъде в по-така ранните часове на деня и да не бъде в твърде големи количества.
И разбира се, най-добре е след това да има къде да изразходва това дете енергията и къде да си така нормализира тонуса. Тоест някаква игра да му предложите по-енергична. Общо взето това са така най-големите рискове при децата, най-големите опасности за здравето при децата, когато консумират шоколад. Нека да кажем и няколко хубави думи по отношение на ползата от шоколада. И аз мисля, че не мога тук да не започна с удоволствието от тази храна шоколада, тъй като храната трябва да бъде наистина източник на удоволствие. Един от начините да научим детето, че храната е удоволствие, това е като му даваме, разбира се, и такива вкусни неща като шоколад. То не трябва да възприема храната като нещо гадно, да се отвръщава от нея. Така че споделяйте с детето това удоволствие. Много добър начин за споделяне на удоволствието и за забавление е да хапвате заедно с вашите деца шоколад, разбира се, в разумни количества. Това, което е важно предимство също на шоколада, е, че той е с много добър състав. Тоест има състав, който допълнително може да ни повлияе благоприятно на здравето. Разбира се, има много голяма разлика в състава на един млечен шоколад, на един бял шоколад и на един натурален шоколад. Най-полезен за здравето не само на възрастните, но и на малките деца се явява натуралния шоколад или още така наречения черен шоколад. Някои хора така го познават като черен шоколад. Причината за това е, че в какаовото масло, което е в най-големи количества в този вариант на шоколада черния, има страшно много антиоксиданти. Това са вещества, които подпомагат имунната система на човека, т.е. биха помогнали при риск от инфекции. Най-много антиоксиданти, разбира се, има в черния шоколад. Имайте предвид, че там количеството им горе-долу е равносилно на съдържанието на антиоксиданти в някои от най-полезните храни, като например броколи, в някои плодове. Така че малко количество черен шоколад също може да помогне на организма да е по-здрав и да се бори по-добре, по-ефикасно срещу различни инфекциозни причинители. Има доста деца, които всъщност харесват вкуса на черния шоколад. Ако вашето дете е сред тях, не се колебайте да предлагате малки количества черен шоколад. Разбира се, след една определена възраст. А именно, не по-рано от 2-2 годинки и половина. Това е възрастта, в която е относително безопасно да включваме шоколада в детското меню. Не съветваме на деца под 2 годишна възраст да се дава редовно шоколад. Шоколада е изключително богат на магнези. Това е един минерал, който се явява доста дефицитен в менюто на нас, българите. Особено през този сезон, зимно-пролетния. И може да се каже, че една от най-честите му прояви, това е пролетната умора. Недостига на магнези се свързва с така наречената пролетна умора. Така че бихте могли и по тази причина да включвате от време на време в менюто, както на детето, така и на вас самите, малко количество черен шоколад. Обръщам внимание, че най-много магнези има отново в черния шоколад, а не в млечния или в белия шоколад. Така че ето ви няколко така причини да включвате шоколада без никакви огризения в менюто на вашето дете. Разбира се, ще добавя още една причина, а именно това, че шоколада е чудесен източник на енергия. Ако вашето детенце е енергично, спортува, движи се много, то тогава шоколада би бил един чудесен източник за детето ви на бързо освободени калории, които то ще изгори в рамките на играта си. Мазнините, които съдържат шоколада, на практика много лесно се усвояват от детския организъм. Стига това да са какаови и млечни мазнини, наистина много бързо се усвояват и са много полезни за едно активно движещо се детенце. Сега бих искала да ви обърна внимание на това как да избирате шоколад за децата си и кога да го предлагате, всъщност, кога да започнете да го предлагате шоколада. По отношение на това какъв шоколад да избирате за децата си, бих ви посъветвала, когато купувате шоколад, да четете внимателно какво все пак съдържа, т.е. да обърнете внимание на етикета на шоколада. Важно е, когато купувате шоколад, да внимавате той да не съдържа хидрогенирани растителни мазнини или частично хидрогенирани растителни мазнини. Това са така наречените добавени мазнини.
Много често там има трансмастни киселини, а всъщност тези трансмастни киселини, за съжаление, се отразяват много неблагоприятно на детския имунитет. И всъщност, вместо да подпомогнем имунитета на детето, ние можем да навредим, добавяйки в менюто му шоколад с маргарин или с трансмастни киселини. Така че избирайте шоколади, на чието етикети пише, че съдържат или какаово масло, или млечно масло. Може да бъде, разбира се, и комбинация от двете. Примерно един натурален шоколад има само какаово масло, ако е качествен, а един млечен шоколад ще има и какаово масло, и млечно масло, или ще бъде от пълномаслено мляко произведен, а не растително или хидрогенирано растително масло. По възможност, когато избирате шоколад, следете да няма много добавки в него. Това, че има лецитин, не е проблем. Проблема е, ако има много други добавени ета в етикета на шоколада. И бих ви посъветвала наистина да предпочитате, поне в така по-малката възраст, детето ви да консумира шоколад, който е или чисто млечен, или пък натурален. Избягвайте да давате на малки деца шоколади с пълнеж. Може би се чудите защо ви давам този съвет. Причината е, че пълнежа сам по себе си може да бъде причина за алергична реакция при детето. В пълнежа на шоколада може да има ядки, може да има различни плодове, може да има. Много често има, между другото, маргаринени масла, които не са добре за имунитета на детето, тъй като пък тези масла правят консистенцията на пълнежа по-пухкава, по-приятна за небцето. Може да има различни кремове, може да има различни добавки в пълнежа. Всяка една от тези съставки на пълнежа сама по себе си може да предизвика алергична реакция в детето. И ние, когато го видим едно такова детенце след това, няма как да можем да кажем със сигурност дали той е проявил алергия към шоколада или към някоя от съставките на пълнежа. Примерно към нитритите, с които са обработени стафидите в този шоколад, или пък към някои от ядките, които присъстват в един такъв шоколад с пълнеж. Имайте го предвид, по-добре давайте чист шоколад на децата, за да сме сигурни при една реакция на какво да отдадем тази реакция, дали на какаото в десерта или пък на самия пълнеж. Сега минавам на сесията с въпросите. Ще отговоря на два постъпили въпроса. Смятам, че ще бъде полезно и за всички други, които не са задали въпрос. Първият въпрос е от Поля. Поля пише: Искам да попитам, вредно ли е да се дава шоколад на малко дете? Дъщеря ми е на година и половина и напоследък баба ѝ, с която живеем, всеки ден ни носи по едно малко шоколадче. Аз не съм много съгласна, но всъщност има ли някакъв проблем да си го хапва? Поля, благодаря ви за въпроса. Доста са бабите, които по този начин ухажват, показват обичта си към внучетата. Вашата не е изключение. Бих казала, че не е никак разумно обаче на толкова мъничко дете ежедневно да давате шоколад. Възрастта му е твърде малка. Изчакайте поне да стане на 2-2 годинки и половина. Та дори и тогава не бих препоръчала всеки ден детето да яде шоколад. Твърде малко е. Наистина ще свикне с този вкус и след това ще бъде трудно да го замените този вкус с някаква друга храна. Може би добър вариант би било, ако помолите бабата, поговорите с нея, разбира се, и я помолите първо да изгледа тази наша среща. Може би самата тя ще разбере, че шоколада не е най-добрият начин да покаже любовта си към детето и би могла евентуално да замени този десерт с нещо друго, по-полезно. Примерно може да му носи всеки ден по един банан или нещо друго, книжка, стикер, изобщо неща, които няма да повишат риска за здравето на вашето съкровище. Време на време, разбира се, по малко шоколад няма да му навреди, особено ако си играете с него и го споделят. Малкото шоколадче, като го разделите на малко за мама, малко за тати, малко за баба, за детето ще остане буквално една хапчица и тогава рисковете за неговото развитие няма да са толкова големи. Забавлявайте се и ви желая здраво детенце! Следващия въпрос е на Ивелина. Ивелина пита: Колко шоколад е добре да изяжда едно дете на 5 години? Според мен цял голям шоколад е много наведнъж. Какво е вашето мнение? Здравейте, Ивелина!
Един голям шоколад, може би визирате стандартния размер от около 100 грама. Това са повечето големи шоколади. Бих казала, че 100 грама шоколад е много за едно дете на 5 години. Даже е много и за един възрастен. Това не е количество, което бихме препоръчали на възрастен човек. Още повече, като имаме в предвид колко сме обездвижени в днешно време, ние възрастните. Добре би било дете на тази възраст, 5-6 годинки, да не прекалява с количеството шоколад. Кое би било разумното количество за толкова малко дете? Ами да кажем от порядъка на 20-25 грама на ден. Това са всъщност едно-две репчета от един шоколад 100 грамов. Имайте предвид обаче, че ако детето получи шоколад, голям шоколад и е гладно, и има на разположение пред себе си този шоколад, то най-вероятно ще изде целия шоколад. Няма да може да се спре с едно-две репчета, тъй като просто е гладно. Така че бих ви посъветвала, при условие, че вашето детенце е още малко, на 5 годинки, да въведете едно правило, тъй като децата имат все още нужда от правила в тази възраст, имат нужда от, да, точно така, от правила. И това правило да е да получи десерт, да получи шоколад, но след като е вечеряло или след като е обядвало. В такъв случай, след като се е нахранило детето, то няма да е така гладно и няма да се полакоми да изде целия шоколад. Можете да му дадете тогава наистина по-малко количество. Няма да бъде чак такъв проблем да го спрете да изеде целия шоколад. Другият много елегантен начин, който бих ви препоръчала също, за да ограничите изяждането на толкова много шоколад на един път, това е да научите детето да споделя. Страхотен начин е да му дадете пример, един голям шоколад, то да го начупи и да го раздели поравно на всички членове на семейството, които са седнали на масата и са приключили примерно с обяда си. Имайте предвид, ако вие сте тричленно или четиричленно семейство, да, дай Боже и повече членове да има в семейството, когато го разделите един шоколад на 4, то ще се получи наистина по около 20-25 грама на човек. Тоест, това е количеството, което и препоръчваме за такова малко дете. И още една хитрост бих ви предложила, защото все пак не е добре да влизаме в конфликт с децата, когато става въпрос за ядене. Не е добре да им забраняваме, защото всяка забрана, вие знаете, води до още по-голям стремеж да се хапне нещо, особено когато става въпрос лакомство. Така че третия ми съвет към вас е, това е една така поведенческа тактика, да купувате шоколади с по-малки разфасовки. Не е нужно да вземаме шоколад от 100 грама или пък от 300 грама. И знаете, че има такива големи шоколади 300 грамове. Купете по-малък шоколад. Детето пак ще е много щастливо, пак ще му е вкусно. Примерно има шоколадчета по 25 грама, има шоколади по 40 грама и то на много хубави, така реномирани марки. Имайте предвид, че когато вземете малка разфасовка и му разрешите да се изяде цялата, и детето ще е щастливо, и вие ще сте спокойни, че всъщност не е злоупотребило и няма рискове за неговото здраве. Ето ви поне три варианта, с които да имате едно спокойно и доволно дете и вие самата да не се чувствате неприятно, че сте му забранили да хапне шоколад. Надявам се, че съм ви изяснила ситуацията с това любимо лакомство и няма да имате огрезения да се почерпвате цялото семейство и детето с по-малко шоколад. Беше ми приятно. Желая ви хубава вечер, здрави деца и добър апетит. Довиждане!